Юрген Клоп имаше едно интервюто от преди една седмица, много интересно, в което каза, че контрапресът е най-добрият плеймейкър и че няма футболист на света, който е по-добър плеймейкър от контрапреса. Защото с добра контрапреса ти трябва точно един пас, за да достигнеш пред вратата на противника. Контрапресата, тя е част от този елемент, с който аз го имам в превизио анализите, с четирите процеса, нападение на топката, на губене на владение на топката, на владение на топката от противника и на печеля на топката отново. Като основният момент на контрапресата е, че отбора трябва да направи да вземе решението по какъв начин аз противодействам и по какъв начин преминавам от едната фаза в другата и какво трябва да направя, за да премина от едната фаза в другата, след загуба на топката и след отново печеля на топката. Като това, разбира се, е момент, в който треньорите решават сами. Тук се корени основата, според мен, точно в момента, в който се взима решение, де факто и се прочита, така да се каже, ситуацията от играча. Тук отново идваме на момента, в който те трябва да бъдат поощрявани да четат такива ситуации и да могат да ги разпознават. Кое решение е най-доброто и какво трябва да направят, за да не се получава този принцип, а за да се върна обратно, да така да се каже, един принцип назад. Защото чрез контрапресата, както е обозначено тук, аз мога се връщам отново на владение на топката, аз преминавам отново тук представя тази това. Няма ли този принцип, а е принципът тук и принципът тук. Това е пример от Германия, в който те са показали в коя е, на кое ниво най-често се губи топката, като, както ние виждаме в тази половина горе, 70% от случаите се губи топката, т.е. тук, както ми казвам, при бързо играването тук. 24% тук и 0,6% долу горе, това са принципни цифри. Контрапресата, аз съм разделил на два момента, в които ние можем да различим отделни видове. Това е един момент, който е спрямо разположение на топката и съперника, като може да има преса насочена срещу зоната, т.е. да запорим зоната. Преса насочена срещу достъп, което означава достъпа за игра в дълбочина. Преса насочена срещу линията на паса, т.е. да се пресече паса, нещо, което да кажем при нас, ние правим и което ние тренираме основно. И преса насочена най-елементарната срещу топката, която аз препоръчам винаги да се получи с нея, като се въвежда този елемент на контрапрес, да се тренира елементарна преса срещу топката. Просто когато се загуби топката, се пресече топката без някакви, кой знае какви тактически указания, чисто и просто се зададе този инстинкт, който е за пресечена на топката, тъй като контрапресът е доказано, че е ефективна само първите 6 секунди. Ако не спечелите топката до тези 6 секунди, до края на тези 6 секунди, задължително трябва отбора да се групира в блок и да се спре да се преследва, защото всичко след тези 6 секунди означава, че противника минава зад вашата линия на защитата и става доста неприятно. Така, това е първи момент, който е преса насочена срещу зоната. Имаме подаване, загуба на топката от страна на червените и вече тук има момента, в който червените чисто и просто затварят тази зона и се опитват да спечелят топката в тази зона. Тук вече идва конкретната атака и печеля на топката. Следващия момент е срещу достъпа, достъпа за игра в дълбочина, достъпа ето тук до сините играчи, които са на тези позиции, той се ограничава, като ние се ориентираме директно към тях, затваряме тях като подстъп и като възможности, към които да бъде подавана топката, за да се премине след това вече към следващото подаване тук долу в дълбочина. Следващия момент е атакуване линията на паса, както ви казах, това е нещо, което ние предпочитаме да правим, където не се атакува вече самия играч, както до сега, а се атакува пространството пред него, така че в момента, в който топката бива подадена към него, тя да бъде пресечена. За мен това е любимия ми момент или вариант, тъй като тогава в някои ситуации, зависи вече от разстоянието между играчите в линията на противниковия отбор, въобще не се стига до единоборство. А ние пресичаме паса и имаме възможност, без да сме в единоборство, вече с второто докосване, при добро движение на противник, на нашите играчи в дълбочина, да влезем в зоната на противника. Следващия момент, както ви казах, преса срещу топката, това е най-лебедарно. В мига на загуба на топката, просто най-близко стоящите играчи се ориентират винаги към топката и се опитват с числено преимущество да атакуват този, който води топката и да я отнемат. Веднага, като тук трябва да се търси дори по-малко от 6 секунди време за отнемане на топката. Следващия момент на контрапресата е спрямо игровият план.
Това е много типично отново за германския футбол, като те разграничават ситуативна преса от планирана преса. Ситуативна преса може да видите при две трети от германските отбори. Това е тази така наче инстинктивна преса, преса срещу топката, която ние видяхме. Т.е. когато загубиш топката, топката загубва процеса на изграждане на атаката, чрез грешка, подаване, трива, поемане и така нататък. И просто веднага се търси новото и овладяване, чрез инстинктивно атакуване на топката и преследване на топката. Има други отбори, препоръчвам ви да загледате Леверкузен, преди бяха Дортмунд с Клоп, сега вече Дортмунд игра друг футбол с Тухел. Но Леверкузен има един много интересен момент, който аз лично харесвам като идея. И както колегата каза преди малко, дай ми топката, нека те да играят. Леверкузен правят следното, когато играят срещу гъсто населен противник. Първият пас има към централния защитник, след това те нарочно. Първият пас нарочно се вкарва тук, в това пространство, където няма никой, нарочно се прави грешен пас. Противника е първи на топката, тича към нея, но е с гръб към игровата ситуация. И тогава играчите, които вече са създали това пространство, тръгват на контрапреса, затварят пространството, атакуват противника, печелят топката и тогава ти трябва точно едно подаване, за да достигне до друга вратата. Това е планираната контрапреса. Клоп я въведе в Дортмунд, като това му беше оръжието срещу отбори, които се защитават, така да се каже, в блок, отзад, много събрани, тъй като той по този начин отваряше пространствата, без те да могат да направят нищо.